солта. Кристална, морска, каменна сол. Този толкова популярен елемент, който глези вкусовите ни рецептори, почиства и омекотява кожата ни, е позната на човечеството от дълбока древност, но не винаги е била така лесно достъпна, както в наши дни. Професор Николов, кои са първите доказателства, че човечеството познава солта? Първите доказателства са в откъсната праистория, тогава, когато хората осъзнават нуждата от солта. Защото цялата еволюция на човека, 2 милиона или 3 милиона години, хората мисля, че изобщо не са се сещали, че имат нужда от сол, защото те са били ловци и събирачи, те не са производители на храна, те не са отглеждали животни, те са ловували животни. А ловните животни, изобщо дивите животни, си намират сами сол в природата, тъй като е известно, че животните и човека не могат без сол. Та дивите животни са осигурявали сами солта, ловците са ловували животни, консумирали са дивечо месо и по този начин проблема изобщо не е съществувал за тях. Няма никакви доказателства, че са имали проблем. Проблемът се появява по-късно, тогава, когато хората осядат в така наречения подроден полумесец в Близкия изток, там където се извършва големия преход от подвижен живот, ловен живот към оседнал живот, към създаване на селища, свързано с земеделието и скотувството. Тоест, човека започва да отглежда зърнени храни и отглежда животни. Т.е. той започва да се грижи за животните. Животните затворени трябва да бъдат, да им бъде осигурявана сол. И когато се пасат животните, дори сега в съвременността, ако така разговаряте с овчари, ще знаете, че овцете си имат любими места, като тръгнат на паша, отиват първо на едно място, което се оказва, че е с халофитни растения или тревата съдържа сол, защото почвата на това място е важна и съдържа сол, явно размива сол, така че те сами си търсят солената храна и по този начин предполагам, че древните земеделци и скотовъдци са разбрали проблема за готварската сол и са започнали сами да я търсят, за да я осигурят за себе си и за животните, защото човека също не може без сол, както и животното. Една крава, която дава мляко, се смята, че трябва да консумира минимум 50 грама сол на денонощие, за да дава мляко, за да функционира организма, а за човека се смята, че се нуждае около 2 грама готварска сол на 10 кг живо тегло. Тоест, аз ако съм 90 кг на ден, имам нужда от 18 грама сол. Римските войници са имали доза от 19 грама, тъй като са били много активни, естествено, в тренировки или в боя. Така че това е реалната норма на солта. И след като има такава необходимост, хората са търсили и солта, след като са установили, че тя е необходима. Вече вариантите за добив на сол са различни. В историята на човечеството и на солта играе особена роля. В миналото тя е била известна като бялото злато и в много от обществата тя е струвала повече от самото злато, тъй като добиването на сол е процес, който изисква време и усилие и е била сравнително рядко намирана, затова се е ценява много от нашите предци. Човешкият организъм има нужда от сол, за да съществува. Натриевият хлорид или така наречената кристална сол осигурява електролитното ни равновесие. Освен това натриевият хлорид и чрез функцията на бъбриците също балансира и стойности на кръвното налягане. Тук в провадийската солница безспорно селището се е зародило заради залежите от сол, но как е била добивана солта и още повече, имате ли доказателства как е била охранявана? Намираме се върху едно солно тяло, всъщност най-голямото и с най-чиста сол на Балканите.
Това е Мировското солно находище. Само на 13-14 метра под нас започва това находище. То има конусовидна форма. Форма на пресечен конус, горе около 850 на 450, долу диаметъра му е около 15 км. Дълбочината на солното тяло е около 4 км. И това, което е интересно и което е позволило добиването на сол на това място през късната праистория, е факта, че върху този солен конус е лежало едно така наречено солно огледало. Това е разтворена сол от подпочвените води, от дъждовните води. Около метър пласт гъста разтворена сол, която избива този разсол избива по периферията на солното тяло в извори и праисторическите хора са попаднали именно на тези извори. По това време, говоря за 6-то хилядолетие преди Христа, този район е бил слабо заселен. Нямаме за сега доказателства за някакво по-гъсто заселване, само някакво останки от някакво селище са намерени от късния неолит. Хора от Тракия са дошли тук и са започнали да произвеждат сол. Сами аз бях удивен началото, когато попаднах на една чисто тракийска материална култура от средата на 6-то хилядолетие. Точно тук е единственото място на север от Балкана с такава култура. Явно една група от Тракия е дошла и е организирала солното производство. Извън нормалната си материална култура намерихме десетки хиляди фрагменти от особен вид керамични съдове, тънкостенни, загладени отвътре, отвън груби. И след това в процес на разкопките стана ясно, че в създаденото селище, включително и с двуетажни къщи, е имало големи производствени пещи. В тях керамични съдове са нареждани с разсол и така изпаряван разсол. Като една пещ, която съм получил преди 7-8 години, дава възможност да пресметнем, че при едно назареждане на тази пещ, след като е била добре опалена, могат да се получат 25-26 кг суха сол. Явно е, че тези хора сами за себе си не се нуждаят от солта и я транспортират обратно към Тракия. Но това специализирано производство е право от тези хора много търсени, много богати. Защото златото става всеобщ еквивалент някъде в средата на първото хилядолетие преди Христа, а говорим за средата на 6-то хилядолетие. Това са около 5000 години хронологическа разлика. През това време основен еквивалент, основното богатство, парите, това е солта. Тя е ценната. Защото от една страна тя е ценна за човека и за животните, но от друга страна тя може да служи и за разменно средство. И това е правило от тези хора наистина богати. И затова още в първото селище през 5-то хилядолетие те ограждат селището с палисада. Това е стена от дебели дървени колове, дебело обмазани с глина. Може би части от крепостта са били с камък. След това правят първата каменна стена. Това става някъде около 4700-4600 години преди Христа. При едно земетресение обаче, скоро след това, стената е съборена, била подновена, но явно е, че се нуждали от по-сериозно укрепление и те създават тогава хронологически следващата каменна стена, някъде около 4500 години преди Христа. Това е времето на началото на Варненския халколитен златен некропол. Тази стена е наистина невероятно за времето си съоръжение. Първата каменна крепост в Европа със сигурност. Дебелината при основата е средно около 4 метра. Височината е била няколко метра, бих казал и 5-6 метра при 4 метра основа. Явно е, щом като в средата на 5-то хилядолетие преди Христа,
това са около 6500 години от нас назад, е трябвало по този начин хората да оградят селището си с диаметър 100 метра, явно е, че е имало какво да пазят. И е имало с какво да плащат да бъде построена на тая стена, защото те са произвеждали сол, трябвало да направят тая крепостна стена, трябвало да направят постройките си, къщите си, които вероятно са били двоетажни, трябвало да организират търговски операции и експедиции. Така че само хората от селището не биха могли да се справят, явно са плащали, за да бъдат охранявани, да бъде охранявано това изключително богатство. Така че това са свързани неща. Самото производство, съхраняването на солта и каменната крепост. Малко по-късно, все още не знаем кога точно, но имаме възможност да установим в хода на проучванията. Тази крепост също е съборена при земетресение, останките са очевидни и е построена нова крепост, вече още по-сериозна, по-високо в селищната могила, като склоновете на могилата са укрепени с каменен кожух и по тях са разположени гъсто каменни радиални стени, които са затруднявали нападателите на тая крепост. Производственият център е бил съвсем наблизо, непосредствено до селището. Това е една огромна територия, която е покрита с милиони фрагменти от дебелостенни керамични съдове, които са служили за изваряване на разсола, за получаване на солта. Ние попаднахме и на некропола на селището, на един ямен комплекс ямно светилище в непосредствена близост до селището. Изобщо целият този комплекс, който определяме като първия градски център в Европа, благодарение именно на това специализирано производство, производството на сол, е бил върху много голяма територия на брега на Провадийска река и подчертавам, че благодарение на това специализирано производство тук се ражда и един регион с силно иерархизирано общество, което пък оставя световно известния Варненски некропол, най-богатия от наша гледна точка некропол от 5-то хилядолетие преди Христа. Но подчертавам, че златото в този момент не е богатство. Солта е богатството. Златото само е белег на престиж. То бележи престижа на тези хора. Затова и отива заедно с тях след смъртта им в гроба. Защото то не е средство за натрупване на богатство, както става по-късно и както в съвременността. Солта е първопричината за всичко. Човешкият род е възникнал в Африка, където по принцип времето е топло и нуждата от сол е сравнително малка. Не случайно се счита, че нуждите на новороденото и на някои племена в африканските страни все още е по-малко от 50 мм натрий дневно, което е значително под необходимостта. Тоест, това са ежедневните нужди и за това са нуждите, които човек има, за да поддържа своето равновесие. Можем да кажем, че фактически човечеството по-настоящем консумира прекалено голямо количество сол. Всички съвременни препоръки в Съединените щати, в Австралия, в Канада, в Великобритания и европейските на Световната здравна организация считат, че дневната нужда и дневната консумация на натрий, което е около 40% от натриевия хлорид в солта, не трябва да надвишава 2,3 грама, което е еквивалент някъде на около 5-6 грама сол. За да си представят хората какво представлява, това всъщност представлява една чайна лъжичка сол, което е дневната нужда. И това се счита, че именно осигурява тези ежедневни необходимости, които са от сол, които са за поддържане на човешкия организъм. За съжаление обаче, реалността е съвсем различна. Количеството сол, което се консумира, е много по-голямо. Едно проучване в Съединените американски щати показва, че само 10% от населението всъщност консумира това количество сол по-малко от 6 грама дневно.
Останалото население консумира повече от тези 6 грама, за които стана дума. Не само това, само 18% от хората с високо кръвно налягане практически консумират тези препоръчителни от всички количества сол. В България нещата стоят безкрайно зле. Можем да кажем, че ние сме едни от, така да се каже, водещите в тази посока за консумация на сол. В Варна преди около 15 години направихме едно изследване на консумацията на сол в селски и градски региони през зимата и през лятото. При мъже и при жени, при общо някъде около 80 души. Средната консумация на сол за селското и градското население, за мъже и за жени и за през зимата и през лятото, беше около 14 грама дневно, което прави 2,5 пъти повече от предвижданите норми. А в селските региони, при мъжете, през зимата, консумацията на сол достигаше до 20 грама дневно. Което идва да покаже, че наистина само една китайска провинция консумира повече сол, отколкото българското население. И в този аспект има какво още да се желае. Слава Богу, в последните няколко години, последните 10 години и държавата се зае с задачата да изработи специална програма за намаляване на консумацията на сол в България. Защо това е важно? Защото се оказва, че консумацията на сол само 10-15% от това, което ние консумираме, всъщност се добавя с солницата, това, което добавяме. Около 77% от общото количество сол, което ние консумираме, всъщност идва от преработените храни, от консервираните храни и от това, което ни се поднася в заведенията за обществено хранене. И само някъде около 12% от солта идва от продуктите, която е вътре в самите продукти, които ние консумираме. Така че такава една програма за намаляване на количеството на сол неминуемо би изисквала усилията не само на здравните органи и на лекарите, но и на изготвяне на една държавна политика в хранителната промишленост, в заведенията за обществено хранене, за намаляване на количеството на сол. Отдавна вече има редица научни доказателства, че прекомерната консумация на сол покачва кръвното налягане. Тя е рисков фактор за развитие на сърдечно-съдови заболявания, мозъчен инсулт, миокарден инфаркт, сърдечна недостатъчност, предизвиква гастроинтестинални нарушения, рак на стомаха, нарушаване на бъбречната функция, способства образуването на камъни в бъбреците, а при астматици може да доведе и до влошаване на бронхиалната астма. Покачването на стойности на кръвното налягане е средно, т.е. покачването с 1 грам сол на консумацията на сол води до покачване на стойности на кръвното налягане между 2 и 4 мм за систолното налягане и 1 до 2 мм за диастолното артериално налягане. Така че пряка, конкретна и линейна зависимост съществува между консумацията на сол и на кръвното налягане. И обратното. Тогава, когато се положат усилия за намаляване на консумацията на сол, има директен ефект върху стойностите на артериалното налягане. Няколко метаанализа са правени на няколко проучвания, които показват, че именно намаляването с 3 грама на консумацията на сол може да намали стойностите на кръвното налягане, систолното артериално налягане някъде с около 5 мм. Едно рандомизирано клинично проучване, което беше направено в Съединените американски щати в началото на това хилядолетие, известно като DASH, т.е. една специална диета, наречена DASH диета, която е близка до средиземноморската, с различни нива на консумация на сол, показва, че намаляването на консумацията на сол е съпоставимо в намаляването на стойността на кръвното налягане с всички антихипертензивни медикаменти. Тоест, поне медикаментозен път, с намаляването драстично на консумацията на сол, ние можем да постигнем това, което постигаме и с лекарствата, що касае намаляването на стойността на кръвното налягане. Ако направим един паралел между наши дни и тогава, сега е много популярна мярката една щипка сол. Има ли някакви доказателства? Каква е била мярката тогава?
Когато са изварявали расола, се предполага, че изваряването е стигало до едно ниво на влажна сол, мокра сол, която след това е поставена в керамични форми. Ние открихме много такива фрагменти от цилиндри с различна големина. Аз лично предполагам, че тези цилиндри са пълни с мокра сол и след това те са допълнително изпичани, за да се освободи окончателно водата и са получавали в тях кюлчета сол с различно тегло. Трудно ми е да ние имаме размери, но е трудно ми е да кажа колко, какво точно е теглото, дали има точно мерни единици. Във всеки случай тези кюлчета, те са използвани в търговията, в тези търговски операции, разменни операции. Аз лично предполагам, че тук, даже в района, който се намираме, примерно два пъти в годината е правено такова голямо тържище за купуване на сол, за размяна на стоки на базата на солта. Така че със сигурност има мерни единици, свързани с солта, и те са възникнали по този начин, свързано с солта, които все още не мога да кажа с какви тегла са били. Намаляването на консумацията на сол с 3 грама в обществото би се равнявало по ефект на всъщност на изкореняването на тютюнопушенето в обществото като цяло, за намаляване на общата смъртност. И ако второто е практически невъзможно, в никое общество това на този етап не може да бъде постигнато, то по-реалистичната цел е наистина да се намали консумацията на сол, което би имало, пак казвам, същия ефект по отношение както на сърдечно-съдовата смъртност, така и по отношение на нивата на общата смъртност. Има ли ефективен начин да откажем българина от туршийката, от киселите краставички, особено през студения сезон? Начинът, по който ние можем да намалим в България на консумацията на сол, е комплексен подход. Тук само усилията на лекари и на здравни промотори няма да е достатъчно. Тук е необходима цялостна политика, държавна политика, в това да се възпитава тази ниска консумация на сол. Като няколко са пътищата, по които това може да се постигне. Вие споменахте, разбира се, това е изключително важно, това е здравната просвета и здравното обучение. Трябва да се поведе медийна кампания, каквато вече виждаме в някои от телевизиите, рекламни материали върват в това нещо, но това нещо трябва да бъде една комплексна политика за възпитание на населението в консумация на малки количества сол, на по-малки количества сол. И вие съвсем правилно отбелязахте, че е необходимо това да става още от най-ранна възраст, най-ранна детска възраст. Защото, знаете ли, проблемът с солта, освен с нуждите, аз мисля, че вече казах, че всъщност нашите нужди от сол са изключително ниски и те напълно се задоволяват с това, което има в хранителните продукти, без да е необходимо да се добавя допълнително сол, е и въпрос на вкус. Солта е основният фактор, който оформя вкуса на човека и затова той се използва в тази посока. Но вкуса се възпитава. Той не е нещо, което е дадено, и той се възпитава както и другите неща. Така че задачата пред тази здравна политика и здравна просвета е да се започне възпитанието на вкус към нискосолеви храни още от най-ранна детска възраст. Защото когато едно дете е възпитано да не консумира солени храни, каквито вие казахте, и това неговия вкус е така, той никога няма да посегне и няма да използва традиционните български храни, просто защото на него ще му се сторят не особено вкусни. Що касае вече за тези, които са свикнали на тези традиционни храни, трябва да се каже, че те трябва да бъдат ограничени. Абсолютната забрана е нещо, което води до обратните резултати, но на българите трябва да им се разяснява, че те могат да използват тези традиционни български храни, но те трябва да стават
много рядко и да бъдат ограничавани като количества. Още повече, че туршиите са били създадени именно за да се запазят зеленчуците за по-дълъг период от време. Те не са били направени точно заради вкусовите качества, просто не е имало друг начин, по който витамините в пресните плодове, в случая пресните зеленчуци, да бъдат съхранени за по-дълъг период от време. Сега вече това не е необходимо. Сега може да съхраните пресни зеленчуци в хладилната техника, без да има нужда да добавяте сол, захар или други такива вещества, които да задържат по-дълго време самия продукт. Така че ограничаването на консумацията на туши е начина, по който това нещо може да се стигне. Така че това е здравната просвета. А аз вече казах, необходима е и държавна политика в хранително-вкусовата промишленост. Тоест, трябва да се заложат критерии, държавни критерии на български държавен стандарт във всички продукти, особено тези, които са за по-дълготрайна употреба, количеството на сол да бъде ограничено до минимума, който е възможен за приготвянето на тези храни. Защото в противен случай ще бъде безполезни нашите усилия. Всъщност, вреден за човека се оказва натриевият йон. Каменната и морската сол не се различават по съдържанието си на натрий, така че няма значение какъв вид сол ползваме. За баланса на електролитите в организма обаче значение имат и други елементи, които се съдържат в солта. Основно значение има калиевия йон. Той е точно обратния по ефект на натриевия йон. Тоест той има благоприятен ефект върху сърдечно-съдовата система, намалява кръвното налягане, благоприятен ефект по отношение на сърдечно-съдовата система, по отношение на стомашно-чревния тракт и други положителни ефекти. Така че сол, която е обогатена на калиеви соли и за сметка на натриевите соли, би била по-полезна. И вече на пазара се продават такъв вид сол, която съдържа по-голямо количество калий. Така че аз бих препоръчал на консуматорите на сол да поглеждат и когато купуват някаква сол, да поглеждат и да видят какво е съотношението между натриевите иони, калиевите иони и другите иони. А що касае морската и каменната сол, например, също значение има и йода, който се съдържа в йодните иони, които се съдържат в солта. Тя определено морската е по-богата на йодни соли, което е важно. И затова в някои случаи каменната сол се налага да бъде обогатявана допълнително с йод, за да може да се постигнат съответните ефекти по отношение на йодните или на флуоровите иони. Така че всяка една сол, която е богата на тези допълнителни иони и по-бедна на натрий, би имала благоприятен ефект. Независимо дали идва от Хималаите или е направена по някакъв изкуствен начин в някои от лабораториите и заводите на другите места. Има ли доказателства, че рязкото намаляване на употреба на сол може да навреди на човек? Това е много хубав въпрос и благодаря за него, защото нали, човек не бива да абсолютизира нещата. Ние до сега говорихме за вредите от използването на сол, но трябва да кажем и да признаем две неща. Първото, че ние генетично, хората, генетично сме, така да се каже, разделени на две групи. Едната група е така наречената сол-чувствителни, т.е. генетично заложено предразположение на сърдечно-съдовата система да реагира на повишените нива на сол неблагоприятно, това за което говорих преди това, но една част, може би около една трета от хората са така наречените солни чувствителни, т.е. при тях генетично консумацията на сол не би донесла някакви неблагоприятни ползи. И този процент е по-голям, да речем, в кавказската раса, отколкото, да речем, в афроамериканската и, условно казано, африканската раса, където те са по-голям процент има на солчувствителните хора. Има ли доказателства, че древните също са прекалявали с солта, както модерните хора? Ами няма доказателства. Ние проучихме част от Некропола, края на съществуването на селището.
Правили сме всевъзможни изследвания на костта. Те се ръководят изследванията, имам предвид, от професор Кат Максуини от Единбург. Тя е специалист, биоархеолог. За сега нямаме обаче данни, а и това е много трудно, останки от сол, но и тя се размива. Не може да има останки от сол, но следи от заболявания, които да са свързани с солта, поне за сега тя не е установила и не знам дали може да установи. Може би все пак са били по-мъдри от нас. Ами, във всеки че са живяли в съгласие с природата, в това съм убеден и сигурно не са прекалявали и едва ли са имали възможност да прекаляват. Ние явно имаме някои възможности и правим максимално да увредим здравето си, включително и с прекомерна употреба на сол, но подчертавам, че твърденията, че имаме нужда от 1 или 5 грама на сол, са абсолютно смехотворни. Пак казвам, ние получаваме сол и от хляба, и от месото, което купуваме, защото животните също консумират сол от колбаси, от мляко, от каквото искате. Почти всяка храна съдържа сол. Именно за това съвременният човек не бива да допълнително да соли, защото получава достатъчно сол. Но не трябва да се каже, че човек има нужда от 1 грам или от 5 грама сол. Няма такова нещо. Нека обобщим, без да абсолютизираме информацията. Солта е вредна, но само когато консумираме повече от нужното за организма ни количество. Тя е елемент, без който човешкият организъм не може да постигне електролитен баланс и е жизнено важна за нас. Затова не я изключвайте от менюто си, а я употребявайте с мярка.